Zdravím, proben test. Vnímanie. Zdrené sičky. Čo vrčíme audio, to etka čut. Etka. Fuck! Etuk, dobre. Mene mi je nužno audio tu. Asi tu mám perfektnú. Даже малко ще го намаля, за мен да ме чувате. Така? О, окей. За мен да ме чувате и аудиото да чувате, защото не е много яко, нали? Така, То... Да, но то клип се получи добре. Не като предишния. Ужас. Басита пак. Съобщение ми дойде. И за то, ако още един път ми звънне като ония път, ще трябва да ходя до тях и да го пребя. Ей, не, накрая. Ох. Тя е някаква, сил съм с 60 FPS, да. Такова ме. Дигани. Какво не умреш, а? Ох, много малко хора, бе. Оу, вземи си. Виждаш ме, гледаш ме. Тра-та-тра-та-та. Аз съм много добър. Има. Виждаш ме, гледаш ме. Виждаш ме, гледаш ме. Виждаш ме, гледаш ме. Хедшотнахте. Добре, за сега двама. Може да стана повечко. Аре не. Тримка. Сега ще трябва да ходим да обезвреждаваме. И сме като първите пичове. Видяхте ли как се прави 6 кило на веднъж? Видяхте ли? Така. Сега от тук ще дойдат. Оха! Задъра. Охо, тоя клип ще се получи много добре. Сещам. Ай, не. Много бързах. То страната е много лошо. Какви сте само умници? Чай ги наблюдаваме. Да, баси бото. Бота. 113 пинг. Добре, как мога да играят с толкова пинг, не знам. Аз съм с 27. Там пише. 28.
Luego todo tapan. Možda se setiš. Ili ne možeš. Ili možeš. Ne znam. Čaj pauziram dok to utrpeš od minah 100 godin. Tej! Na kraju. Tako dankaha savepe. Prtate li si? Aka? Zašto po njako mi spira skapanja klip? Njako da mi objasni. To malo mi gubih. O, dobil, kill, dobil. O, ajde. Ka 8 od 2. Dobre. Granatka. Сега ще проверим отвън дали има някой. Няма. Ох, то ми изкара ангелите. Настроил съм си го с 60 FPS. Добро се получих хубаво, да не е мизерия. Ох! Я оправи веднага скапания FPS, че ще те бия. Годе, оправи годе! Стига, моля те! А, окей. Аре, де! Нещо, правиш ли ми се на голем? Тяме на А. Те май вече обезвредиха тия пичове. Да, обезвредих. И да опием, да оттрепем още двама, трима и ще приключим с този клип, защото имам много работа за вършене и да. Така, метаме флаш. Още един флаш, винаги това го правете. АФК, задър. Така, има АФК. Какви са тия ботове, бе, бате? Тия са някакви от 91-ва година. Някакви страшни еде. Здраве. Ох, обърках. Това ще е от този клип. Дано да ви хареса. И бъ. Бай бай. Абонирай се. Харесай и благодаря за гледането и бай.